Здравейте, инвеститори! В това видео ще разгледаме акциите на Nvidia, ще си припомним с какво се занимава бизнесът им, ще разгледаме финансовото им състояние и ще завършим с най-важният въпрос, а именно каква е справедливата цена, на която бих отворил позиция. Изгледайте това видео до край, за да разберете какво е обществото Инвестина и как да бъдете част от него. Добре дошли в Инвеститора, и ако сте нови за канала, знайте, че тук си говорим за акции, за опции и оценяваме справедливата цена на компании, в които да инвестираме. Съдържанието, което създаваме, е информативно и ви призовавам да направите собствено проучване преди да инвестирате. Ако този тип видеа са ви полезни и намирате стойност в тях, ще съм ви благодарен, ако отделите няколко секунди, за да харесате и да се абонирате. Това ми помага повече, отколкото предполагате. Благодаря. Nvidia е водещ производител на видеокарти за гейминг, копаене на криптовалута и дори чипове за автомобили. През годините се утвърди като гигант и движеща сила в индустрията. Днес ще се фокусираме на това, какво се промени през последните месеци и каква е справедливата им цена за покупка. Въпросът, който всички се питат, е може ли компанията да продължава с това темпо на ръст. Отговорът е, че в момента Nvidia няма адекватна конкуренция, има ограничено търсене и ограничено предлагане. До кога обаче ще продължи това? Едва ли някой може да ви каже, затова е по-добре да извадите калкулаторите, да направим сметка за справедливата цена и да влезем на подходящо ниво. Но стига толкова за продуктите им, да си говорим за печалбите. Закупувайки една акция, ние имаме досег до 32 милиарда долара оборот на година, 41 милиарда активи на компанията и само 12 милиарда дългове. Добре покрити от 10 милиарда в свободни парични потоци. Ако все още нямате регистрация в Trading 212, не забравяйте, че с промокод Петров си гарантирате една безплатна акция на стойност до 100 евро. Повече информация ще откриете в описанието под това видео. Сега си отварям таблицата за изчисляване на реалната стойност на акции и въвеждам тикер NVDA. На екрана пред нас ще се заредят всички важни метрики, за да придобием обща представа как се движи бизнесът им. Вляво имаме бизнес показатели, които ще ни ориентират за печалбите, а в средата имаме скала как се е движила цената на акциите за последната година. Вдясно виждаме дали компанията изплаща дивиденд, процентът годишна доходност и процент на изплащане. Под него виждаме и възвръщаемост на акциите за последните 20, 50 и 200 дни. В синьо получаваме информация за настоящата цена на акциите. В дъното още малко важна информация, като Market Cap, PE, EPS и други. Този калкулатор е изцяло на български език, за да може да се използва от всеки. 90% от данните в него се зареждат автоматично при изписване на тикера. От нас остава да попълним само полетата в жълто. Останете до края на това видео, за да разберете как може и вие да го използвате. Нека се прехвърлим към първия пример и да видим нагледно как се случват изчисленията. Ще използваме модела на Бенджамин Греъм. Виждате формулата, по която се случва магията. Тук имаме само 3 полета в жълто. Първото е за очакванията ни за растеж през следващите 5 години. След това имаме настоящия yield на AAA бондове и за финал трябва да добавим марж сигурност. Изчисленията се извършват автоматично и получаваме приемлива цена за покупка $381. Моделът на Греъм е подходящ за големи и вече стабилни компании, които не скачат с по 30% на година, за разлика от Nvidia, но получаваме доста добър ориентир колко всъщност надценена е компанията. Това е само първия метод за оценка. Както вече знаете, имаме общо 6, защото всеки метод има различен модел за изчисляване. Ако имате интерес, ще направя видео, в което ще ви покажа откъде да вземете всички параметри, за да може сами да използвате калкулатора и да направите изчисления върху акциите, които следите. Прехвърляме се към DCF модел, вече съм попълнил полетата в жълто, имаме свободни парични потоци и системата сама ще направи изчисления и ще ни върне $394 реална стойност на акциите. Сами виждате, че при различните ситуации ще получаваме и различна цена. Това е напълно нормално, защото всяка калкулация взема под внимание различни параметри. Ние ще вземем сборът от всички изчисления и благодарение на тях ще открием средната стойност. Да разгледаме и оценката на множител.
От нас се иска да открием кои са конкурентите на Nvidia и след бързо питане на чичко Google да запишем тикера им в жълтото поле. Няма нужда да правим нищо допълнително. Калкулатора ще ни върне реална стойност, в случая $77. Ако се чудите защо при тази оценка разликата е толкова голяма, погледнете EPS. При всички компании е по-висок, а PE на Nvidia е над 100, докато за индустрията средната стойност е 18. Оценката на дивидента логично не е приложима. Не знам дали можем да наречем Nvidia дивидентна компания, защото процентът на изплащане е прекалено нисък и не предлага никакво покачване през последните 5 години, а и няма и изглед за повишаване. Получаваме само $1 и няма да го вземем под внимание в общата калкулация. EV/EBITDA е модел, който ни казва реално колко струва цялата компания, разделена на броя акции в обращение. Справедливата ни цена за покупка след приложен 10% марж сигурност е $350. Последният модел за изчисляване е на Питър Линч. Той се използва за определяне дали акцията е подценена или надценена. Тук не обръщаме внимание на получената цена, тя никога няма да е вярна, а дали резултатът ни е под 1 или над 1. Ако резултатът е 1, значи акциите се търгуват на реалната си стойност. Ако е под 1, значи е подценена, а ако е над 1, значи е надценена. За Nvidia виждаме, че моментната цена от $457 е по-висока от 1 и съответно според модела на Линч акциите им са силно надценени. В таба с резултатите ще видим направените изчисления до момента. Моделът на Graham с $381, оценка на множител с $77, модел на Линч с $178, DCF модел с $394, EV/EBITDA с $350 и оценка на дивидента с $1. Сега ще взема средната цена между останалите три формули. Реалната ни стойност за Nvidia е $375. Аз съм добавил още 10% марж сигурност, за да съм спокоен, че наистина ще направя покупка на правилната цена, но не бих направил покупка в толкова надценена компания, дори и на нива под $337. Добавил съм и поле, което ни показва оценката на Wall Street. Тя е над $650. Мислите ли, че това е справедлива цена? Споделете ми в коментарите. Един бонус, който съм приготвил за вас е на всички калкулации, които съм правил до момента. Виждате тикера и реалната им стойност. Ако и вие искате да се здобиете с този калкулатор и да правите сами своите изчисления, може да го направите от линка под това видео. За финал искам да обявя създаването на затворена група Инвестина, място на което да се съберем инвеститори от цяла България, да си говорим за акции, за опции, да провеждаме срещи и да определяме реалната стойност на компании. Достъп до Инвестина, както и до калкулатора ще получите през абонамента си в Patreon. А с вас, инвеститори, ще се видим само след няколко дни.